Дай игра. Hadi gel. Так. Покрасилось. Тя отиде там да подскабица, там нали? Да се смее. Аз ще една снимка ви направя. Дайте. Вика, няма вика ти дадем вика в тия работи. Тито, айде. Дайте си говориш. Айде. Кажеш на баща. Готово. Чу, Ленка, кажеш на тата. Дай да снимам, дай. Но си на имена баща ти, ма. Той е мина от нас. Мина. Аз тръгвам. Отивай. Чакаме да затова.